Въпреки резкия скок на острите вирусни инфекции в Добричко, за който сочат данните на Националния център по заразни и паразитни болести, до момента грипен щам не е изолиран. Циркулират респираторни вируси, които се проявяват с кашлица, хрема и температура, обясни общопрактикуващият лекар доктор Детелина Тодорова. Но в момента има и такъв, който е гастроинтестинални проблеми. За мен е наистина учудване, защото не е типично за този момент, но се проявява именно с това, с повръщане, болки в коремчето. Най-често се разболяват децата до 14 години, сочат наблюденията на лекарите. И най-вероятно това е свързано най-вече с началото на учебната година, с това, че все пак са деца, по-често се разболяват по принцип като цяло, но това, че децата боледуват по-често е факт. При по-малките деца често се проявяват усложнения като ларингит, бронхиолит, спазми. При по-големите вирусът атакува ушите и синусите. Една от препоръките на специалистите е да проветряваме помещението често, както и да подсилим имунитета си. Следващия вид профилактика, това е да си променим някакси начина на хранене. Тоест да се приемат храни, които са богати на витамини, минерали. Моя съвет е да се приемат повече плодове и зеленчуци към момента. За жалост ние вече малко така навлизаме в зимния период и това разнообразие го няма, но пък има за сезона много полезни храни, като например моята любима тиква. Пикът на заболеваемост се очаква в началото на следващата година, прогнозират експертите. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност.